На вечерието на Великден, Гергана Николаева, Зорница Иларионова, която свири на цигулка, и Мартина Табакова, която изпълнява своите арии на пиано, отправиха своята молитва за мир, като изпълниха заедно една от най-красивите песни на Шуберт – Аве Мария. Вечер, Аве Мартина. Добре заварила. Много хубав повод, върху който стъпва всъщност и този проект, който сте направили с Гергана и с Зорница. Доколкото сега ти ще ме поправиш, ако греша, прочетах 225 години от рождението на Франц Шуберт. Точно така. 225 години се навършват от неговото рождение и това беше повода. Предстои ни концерт на Европейския музикален фестивал, който е на 26 април от 19.30 във Военния клуб, където ще изпълним програма изцяло Шуберт. Тихо. Да. И всъщност това беше повода да се замислим защо да не си направим един клип на тази прочута ария Аве Мария. И всъщност инициатора беше Гери, прекрасното мецо-сопрано Гергана Николаева, която така задейства идеята да заснемем в старото училище, старото музикално училище за снет клипа. Благодарим на Велислава Костадинова, която седя зад апарата. И така, мисля, че преди тези светли празници, това е много, много красиво. Голямо предизвикателство. Да направиш Ава Мария, при положение, че, знаеш, има страшно много изпълнения. Страхотни интерпретации. Да, интерпретации. И първото, което възниква в съзнанието ти е, хората ще кажат, топа много има. Но вие блестящо сте го изпълнили. Радвам се, че ти харесва. Събуди в мене младежкото чувство, когато бях влюбен в моя състуденка, в музикалното, когато тя пееше Ава Мария и аз стях до рояла на... Еми ето, музиката на Шуберт е страшно въздействаща и... Въздейства много, много. Професор Ирина Штиглич, той има и основан хор на нейно име. Няма да забравя, тя корепетираше. Ех, и хубави време. Аве Мария, пробожа се. Велика, велика музика. Да, в този концерт хората ще чуят още много известни неща от Шубер, като едно от тях е серенадата, прочутата серенада, която ще бъде изпълнена от нашият прекрасен тенор Марио Николов. Ще чуят също клавирно трио номер 2, което, така казано, не е познато за хората. Но
Във втората част на това трио, те са го чували в много филми, защото е включено в много филми. И всъщност се го припознаят, когато го чуят на концерта, защото е емблематично от неговото творчество. Така че програмата е интересна, подходяща и за широка публика. Така че, заповедайте. И да отбележим, ще свират не кой да е. Зорница Иларионова. Имаме една снимка с нея и с теб, Мартина Табакова, дами и господа, с приза Музикант на годината. Виж ли какви хора ще свират? Колеги, може ли снимката Музикант на годината и да ми кажеш как, по какъв повод? Бях изключително изненадан, като разбрах. Ами, поради пандемията се наложи със закъснение да направят цялата церемония, награждаване и концерт. Това е призът, който се присъжда вече 30 години от Българското национално радио. И ние спечелихме в категорията Ансамбъл на годината за 2019 година. Според мен това си голямо признание. Изключително престижно отличие и сме много щастливи, че публиката и слушателите ни оцениха по този начин. Но не е единствената ти титла. Попаднах на още една друга титла. Колеги, дайте другата снимка, която вече ме шашна. Аз не знаех, ти си станала Мисис Бургас. Вице Мисис Бургас. Добре да е вице Мисис Бургас, това е велико. Ма как, в смисъл, как реши да се впуснеш в тази аз обичам борба, предизвикателство. Битка на красотата. Да, битка звучи много смешно. Еми, защото те се борят, нали? Коя е по-по-май? Те може да се борят. Аз се впуснах съвсем спонтанно в това предизвикателство, защото обичам да излизам извън зоната си на комфорт, да се предизвиквам сама себе си. Аве Мария! Аве Мария! Ма верно си луда глава. Авантюристка си. И ето, сериозните музиканти могат да бъдат и по-разчупени и да правят и такива неща. Правилно, правилно. Така че, да, това ми беше идеята. Но за да излезем от жълтото, защото ние не сме жълто предаване, имаме една друга, не снимка, видео всъщност искам, да го пуснете, колеги, и да говорим по него, което беше много впечатляващо, и да ми кажеш къде е снимано. Да, ето тук, произведение на Панчо Владигеров, и си някъде на някакво езеро видях в видеото има и свириш един жесток реал. Каква е историята на това видео? Ами... Гай! Уникално. Някои мои приятели помислиха, че това е колаж. Всъщност не е колаж, наистина. На височина 1200 метра занесохме роял, бял роял. Позиционирахме го над една пропаст, която, над която се разкрива гледка към Доспарт язовира. Това е в Родопите. Това ли беше идеята? Ами, моя, разбира се. Аве Мария! Аве Мария! Ексцентрично да бъде. Но да, хубавото беше, че музиката на Панчо Владигеров, тя е толкова жизнерадостна, слънчева, че някак си исках да намеря подходящо място, което да кореспондира с тази емоция. И ето, открих го. Голямо предизвикателство беше да качим роял толкова високо, но благодаря на Петър Димитров, който прие моята ексцентрична идея и реализира. А как е роял сега? Здрав ли? Здрав е, той дойде на части. Там сгубиха част от него. Стига, бе! Да, защото няма как, освен с хеликоптер, аз по друг начин не виждам как би му го В холивудските филми с хеликоптер сигурно, но тук в България... Тук е разбой! Давай! И после, какво като лего сгубявате? Така, да не правя реклама на магазин за мебели. Нали, гледаш фигура 2, но фигура 2. Ми поздравления! Да направиш концерти с произведение на Панчо Владигеров. Това ми е любимия композитор. Ами аз съм го включила в моя дебютен диск Виртуозни клавирни шедьоври, но следващия път, да, ще запишеш цяло музика с Панчо Владигеров. Страхотна си, Мартина. Благодаря ти, че намина покрай моето така забавно предаване. Уникално, което благодарение е между другото на аудио смеха, който слагаме на монтаж. Става живо и весело. Пак да напомним, 26-ти, не така? 26-ти април, военния клуб. Военния клуб, 19 часа. 19:30. Айде бе, 19 часа до по-рано. Си вземат места. Добре, благодаря ти. Мартина Табакова ви представих, дами и господа.